Санирането на жилищната сграда по улица Максим Горки Пат започна преди 4 месеца. Почти не започнали все още, не започнахме с проблемите. Терасите, когато се изрежат, първо, че се хвърлят железата долу на самия цимент и разбиват долу всичко. Колите са в много близка, непосредствена близост. Някои тераси са равни, на третия и на петия етаж са с корем се виждат. Нивел не видяхме да ползват тези работници. Емилия Данова по професия е строителен инженер. Тя живее на последния 8 етаж. Стана наводнение, под покривното пространство се напълни с вода и тъй като са сложили минерална вата, която е силно хигроскопична и затова и при съседите в продължение на 2-3 седмици след спиране на дъжда, водата се оттича, защото минералната вата е напоена. Тя изобщо може и да ни изсъхне. Пенсионерката открива множество нередности още при обследването на обекта. Огромен пропуск според нея е липсата на козирка на последния етаж, който е и по-тесен. Това би довело до наводняване на терасите при всяки дъжд. Като недостатък в програмата отбелязва, че нова дограма е предвидена само за терасите. Никой от проектантите обаче не е питал дали иска да затвори всичките си три тераси. Сега води преговори едната да остане открита, но старата дограма на стаите ще трябва да подмени сама. При опит да се жалват на техническия ръководител на строежа, получават лаконичен отговор. Не стига, че вас санират безплатно, ами и претенции имате. От община Добрич са обещали да съдействат за решаването на проблемите им. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага. Защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол.